Здравейте, приятели! Студовете отминаха, пролетта наближава и времето е много подходящо за засаждане на боровинки. Искам да ви покажа моя квадрат, който е направен на принципа на траншеите. В него съм засадил 4 боровинки, всичките различни сортове, които са от мой разсад, без първия. Тези боровинки съм засадил точно преди 2 години от такъв разсад, 2-годишен, пак мой. И сега след 2 години изглежда така. Тази боровинка, която е в ъгъла, тази, когато я засадих, както всички боровинки, скъсявам на 20-25 см от земята и към средата на вегетационния сезон някакво животно мина и счупи израсналите 2 клона и се наложи да нулирам до земята. До есента пораснаха 2 нови леторасли. Ето ги, този и този, които даже образуваха плодни пъпки, които премахнах. И миналата година от тези 2 леторасли се разклониха нови клончета и тази година са оттрупани с плодни пъпки. Така че храстчето се оформи добре и ще има и немалко плод, както и останалите. Това е за 2 години от този разсад. Тази година мисля да споделя с вас част от разсада, който съм си направил преди 2 години. Той е вкоренен от най-добрите растения, които имам, от 40 сорта, но тук са 10 сорта, които смятам, че са най-подходящи за моя район, най-издържливи, най-вкусни, най-едри боровинки и най-издържливи на суша. Така че, който има желание, ще оставя линк под видеото. Може да се свърже с мен и да му изпратя по иконт. Ето така трябва да изглежда туфата. Аз съм ги извадил предварително, за да се виждат коренчетата. Те трябва да са обхванали целият обем на съда, без да са доста плътни. В 2 типа работни контейнери са. Едните са 2-литрови, другите са 1-литрови. Сортовете са доста от старите: Хърбърт, Блукроп, Джубили. От новите високопродуктивните са Топ Шелф, Калипсо, Валор, Дрейпър, Бурибон. Имам и отделни други. Предварително се извинявам, ако някой поиска някой определен сорт, той вече да е свършил, тъй като сами виждате, че количеството ми е много ограничено и затова не ги предлагам и на специална продажба в сайтовете. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Пожелавам ви здраве
и успехи в отглеждането на боровинки!